особено жълтите сайтове, които не спряха да пишат как съм изгонила Дарко, как не мога да понасям някой да ми каже нещо. И всички, които ги четете. Много обичам Дарко. И Дарко се връща след, не знам колко точно, Даре, ти ще кажеш, но да кажем първо, защо те няма. Юли месец, ами нямаме, защото съм изключително зает в театъра. Започнахме репетиции с Ярней Лоренци, словенски много титулуван режисьор. Правиме Орфей и би трябвало да излезне средата на октомври, но този месец юни Ярней Лоренци е тук, за да работим един месец заедно, да направиме, както се казва, да скицираме спектакъла, за да може да го напълним със съдържание от септември до октомври и октомври да поканим зрителите в Народния театър на тази прекрасна постановка. Ти сега казах, че се връщаш след един месец за октомври, нищо не съм казала. Не съм казал кога представление. Прекаляваме се. Просто сега изключително напрегнати репетиции, по 7-8 часа на ден се репетира. Защо си с тая брада? Ами, тя тая брада е за друг проект. За съвсем друг проект. Да, ще снимам едно нещо и така. Много проект, много нещо. Аз много се радвам, Дарко, че в Народния театър вече режисьори със световна слава влизат, защото не само Лоренци, също и Тимофей Колябин. Тоест, наистина театър трябва да става все по-космополитен и модерен. Е, така е. Време е да се отворят. Толкова време бяхме затворени, сега вече да се отворят не само вратите да влизат всички хора в театъра, но да се отворят малко и границите и да започнем... Някоя новина имаш ли да обявиш или ще си ходиш на репетиция? Ами аз... Защото така и така си дошъл. Между другото, трябва да тръгвам към театъра да репетираме, ама... А виж какво заместник имаш тази седмица. Между другото, гледах ви миналата седмица, великолепно, Павката се справи жестоко, а сега като разбрах и Балан, че ще идва, наистина много готино, защото става по-свежо, по-така малко. Аз, моля се, разчитам на тебе да вдигнеш малко, че аз много принизявам ефира, човек. Аз направо, да, но какво да направим, разчитам на тебе. Стана някак си по-добре интелектуално малко, както го няма. Е, така е, няма. Признаваме. Колкото да те обичам, истината е истина. Добре, Даре, успешни репетиции, леко да поздрави на всички в Народния театър и да вървят гладко и добре репетиции. Благодаря ти. Успех, Дарко. Чао, чао, Даре. Да. Жоре, след Дарко написаха, че и теб гоня, но така, теб за по-малко време. По-малко си ме е досъл. Ти мен се ме заточила в Лондон с красива жена. Просто ужас, Гала. Направо не знам как ще го превъзмогна. Като каза красива жена, да дадем думата на Криси. Точно така. Точно аз трябва в този момент да взема думата, стане ли дума за красиви жени, но наистина сега ще ви разкрия една... Така една история, свързана с Наоми Кембъл и с България. Между другото, то се разшумя доста около този случай. Даже чуждестранната преса в момента пише и коментира. Преди известно време, няколко седмици беше, Наоми Кембъл дойде много така инкогнито. Единствено репортерите на Филтър я хванаха. Дойде инкогнито в България, за да снима реклама за една модна марка. Беше тук някъде 23-24 часа, снима рекламата, замина си и сега изведнъж дава интервюта и се оплаква, че в България е било проявено расистско отношение към нея. Ная Рогарета, тя е била едва ли не унизена, била е принудена да си отвори багажа, проверили са и куфарите, багажа и според нейното така мнение, това е било, защото е тъмнокож. Но да ви кажа каква е истината, защото знам подробности. Я кажи, защото... Ами, за съжаление, тук пак има недобре свършена българска работа, защото хората, които я канят, просто пропускат лоша организация. Да я платя да мине през VIP-а. Тя минава през нормалния изход всички останали пътници. Няма лошо в това. Проблемът е, че тя така пристигна, така беше дегизирана, че беше напълно неузнаваема. С черни дрехи и с много голяма черна маска на лицето. Абсолютно неразпознаваема. И вероятно служителя на Аерогарда, не знам, аз не искам да съм адвокат на този служител, просто вероятно към някой... Решава да провери багажа на някои пътници. Тоест аз не допускам, че тя е била проверена просто защото е тъмнокожа. Не вярвам. Да има такива служители. И както и да е, оттам избухва този скандал и тя за жалост дава не особено лицеприятни интервюта за България, въпреки че хората тук са изпратили с много подаръци, с розово масло. Единственото, което е пожелала да прави в България, е да отиде в детски магазин и да пазарува много играчки за своята дъщеричка. Знаете, че тя скоро стана майка. Аз без да разполагам с конкретна информация, просто се замислям дали пък Наоми Кембъл трябва да не внимава малко повече, когато съобщава подобно нещо, защото сега много хора
които четат Daily Mail, изобщо не знаят къде е България, какво се случва тук и веднага решават, че ние сме расистска държава, защото са го прочели, ми остана от това петно. Ако тя реално е била дегизирана, работа на служителя да я провери. На снимка съм я виждал. Ние не можем да разпознаем какво става за служителите. Въпрос за багажа, а не свалете си маската да ви видим вие ли сте в паспорта. Да, въпрос, че багажа е проверен, но това е нормално, ако има нещо съмнително. Аз съм сърдита на Копенхаген на летището, ми отвориха багажа. Как? Не те разпознаха. И освен всичко останало ми конфискуваха, носех си съвсем малко нощче в ръчния багаж. Какво пък толкова? Нощче. Гала, добре, че не си си носила. Не се се разгримва, той от тези малки нощчета швейцарски, ако се сещате, съвсем малко. Нищо не можеш да направиш. Отвориха ми багажа, извадиха. Това нищо не прилича.